Здравейте хора, аз съм ASDBG и това е втори епизод на Minecraft Pocket Edition. Днес ще си поговорим за две теми. Мисля, че първата е, че днес не бях на училище, понеже те ходя на болницата и се успах да не ходих на болницата и си останах в нас. Нали? И утре пак няма ходя училище, понеже утре вече наистина, нали, съвсем сериозно трябва да ида на болница. Понеже има малко проблеми с носа, нали, имах синузит, после, нали, то се оправи, синузит ми се оправи, нали, но пак ми е запушен носа и те ме пълности, ще се върнем за втората тема, само да обърна камерата, разбира се. И ето, че смених камерата, втората тема е тази с новия ми скин. Мисля, че сте видели новия скин, както нали, сте видели и в канала ми, да, това ще ми е главният скин, който ще бъда с него. Нали, смисъл за сега. Може скина да се промени, нали, всичко възможно. Както казах, този епизод ще копаваме. Нека се направя, нали, така една пещера. Добре, смисъл. Тази седмица почил 2 дена, естествено, ако се чуете взела си бележка или лаборатория листата, не знам какво. Аз лича да е много така сложно се направи вече да имаш отсъстие, са и глупости. Айде, че ме това малко ме представя, понеже миналата седмица, нали, отсъствах. Така, ако чуя да страчи гласове, нали, лично се извинявам, но майка ми стои в работа. Снимам клипа 10 часа и към 12 вечерта ще го кача. И мисля, че със сигурност чувате така малко неприятни други гласове, но да не виж, че кой знае колко проблема да си оставим душите работи. Всъщност трябва да се направи една печка, между другото. Нужда е ние печка. Ще решим хора. Без това общо дето няма какво толкова много да направим. Идеално прозорец. Ще намерим, нали, до нас буквално има, нали, отсреща пясък. Той ще ни потрябва, за да направим стъкла и общото развитие, нали. Имам проекти, които ще направя. Не само в играта, естествено и други игри, свързани с играта. Мисля да направя сървър. Но още не знам смисъл да направя един сървър. CMP. Или вие си чуете защо да направи CMP сървър или... Да, нали, като заплатеца първа в моя канал да снимам на Minecraft е добре, но няма погледното, аз няма какво да правя. Нали, тъпо е да правя къщи навсякъде, честно, нали. Аз няма да живея в тези къщи, няма полза за мен, тъй като Minecraft сървър ще ми бъде... Това ще ми е официалната къща, нали. В Minecraft сървър няма да бъде две къщи, си построя за... така се каже, забавни постройки, нали. Така. Така. Нали си построя тази къща, нали, си апгрейдвал, си направя често друго, нали. Такива глупости,
нали, и послуша и да набия Ендър Дракон, ако има Ендър Дракон. Нали, ще победа босовете, които си босове и така, смисъл, друго, реално погледно няма какво да направя, нали, ще си играя след това от системите също така. Аз ще покажа някои трикчета, които знам на Minecraft Pocket Edition. И така, както сме започнали без кол, работата не е много добре. Както може би казах в края на миналия епизод, колъкът за начален, нали, като за начален айтем е много подходящ, понеже осветлението, нали, той и не само осветлението, между другото, да си изгреете ядрото също, нали, нали говоря така малко по-разчупено, понеже съживявам, нали, така се рече в игрите. След като стане вечер, нищо, че игра, смисъл, като стане вечер, имам някой такова притеснение, че ще му бие, смисъл, мисля, че това не е, че това си е нормална тръпка, нали, от един играч, геймър, нали, но просто аз някакъв по такъв особен начин изпитвам, като стане вечер, но имаме си него, така че не виждам особена причина да се страхува, искам да задам един въпрос, смисъл, понеже от Twitter, на PC, майка за PC съм запълнат доста. И знам какви стоите неща, но за Pocket Edition абсолютно никакъв ме няма. Да, има ли от тези кралства под водата е интересно. Така че ако някой знае да ми каже, нали, че съм благодарен, защото и за да направя епизод, който ще търса такова, но това ще ползвате като няма, нали, да си губа времето, да губи времето на вас. Така че ако някой знае да ми каже, нали, ще бъда благодарен. Окей, значи скоро няма да намеря кол, понеже кол е така се намира, но попадал съм е тук в тези ръкички. Да има кол на компютъра, но аз не виждам, честно да ви кажа. Фак, добре, аз не виждам кол. Между другото, да. Между другото, ето тази пещера ми харесва. Ето така, ако мога да намеря тук. Опа, видях зомби. Между другото. Добре, това ще е първото зомби, което ще убия. Била тук зомби. Добре, много няма слизаме, тъй като видях крипър и зомби. Крипър и зомби са си доста готина комбинация. Ако питате мен. Така. Оп, видях ко. Това е добре. Има един малко план, смисъл. План като за защитата ми. Да. Между другото, тук ще ми е интересно, ако има нещо подобно. Но плана ми сега ще убием тези дървенца. Яко му ядеш коне. Намерих бък. Смисъл, виждате ли? Дишам, да, аз нещо... виждате ли кое ръкето под храната ми? Това е странно, смисъл, няма вода. Няма вода, но пък дишам. Ще ми вземе кръв. Това е доста странно. Странно е и то доста гадно. Така че сега ще направим това. Сега ще направим коли. И
този кол, който ще си направим, ще отидем да усетим тази пещера там, за да вземем истинския кол, който ще ни е по-полезен. Така. Така ще се направим нова кирка. Не, кирка бе. Ще се направим брадва. Маче нямаме. И ще умерем 3 дървета. Дървета и далеч от мика. Отрежим. И как да го отрежим. Така. Найс. И още едно дърво. Кой ще щастливетът? Това бялото. Така. Така. Ще да приключваме епизода. Та, както казах в първи епизод, нали, ако сте гледали сте се, аз ще направя по 10-15 минути клип, нали, това ще е този клип, копахването доста малко да търсим кол, да намерихме кол на жалост. Нали, също стихме, но не е при копкането, така че в следващия епизод ще идем, ще разгледаме тази пещера. Надявам да намерим Iron, понеже Iron първата е цел да направим кирка и след това, нали, вече броят такива глупости. Аз имам бутуш, между другото, които, нали, са яки, но така без Iron, нали, ще ни е малко тегаво срещу зомбита, такива глупости. Така че да се клипа ви харесва видео, което така може да го харесате, да коментирате, аз ще се коментари, нали, въпреки че все още нямам чичета. Ако не са абонирали, абонирайте се, за да не изпускате моите клипове и да бъдете първи. Аз бех, айде избег. Клипа ми не е много... Клипа ми, о боже. Извинявам се, скина ми не е много айс, но мисля,